Здравейте хора от YouTube, аз съм Върклакал. Сега снимам на Hero Zero епизод 1. Трябва някак си да посъбирам пари. Защото виждате ми парите. Вот така. Как? Така ли, днеска бях с повече или така ми се струва. Но, четая. Ще таковам на специалната, ще се опитам да го бия. Не. Още нещо. Какво да допълня? Този епизод ще е сигурно някъде около 2-3 минути, защото ще трябва да си лягам. Утре съм на Даскал. Мисля, че в понеделник е последно и сме ваканция, ще снимам всеки ден. Не, нищо нямам в хранилището. Защо съм толкова тъп? Не ми стигат. Бас. Мисля това да е края на епизода. Какво да ви кажа още? Лека нощ и чао.